Здравейте, сега той ще правим упражнението столче. Смъртоносно столче. Смъртоносно столче. Само го направи за момент, за да видят хората как всъщност е. Все едно стоиш на невидим стол. Доста е трудно. Трябва да 90 градуса краката дялото, прав въгъл. Да, 90 градуса. И какво е условието? Какво получавам? Всъщност, ако издържиш цели 2 минути, получаваш 100 лева. Добре, ще се опитам. Хайде. Имаш ли таймер? И имаме таймер, който ще го държа през цялото време тук. И ако държа повече минути, печеля още пари. Бонус. Да. Нали, зависи колко си издържал още. Това упражнение, само да уточня, натоварва изцяло краката. Ръцете не, или кръста. Краката не е много гадно за тях. Да, и тук, нали? Тази част. Да. Сега, 3... Това е второто най-трудно упражнение на света. 2... 1. Старт. Изглежда наистина се едно невидим стол. Реално краката държат цялото тяло в момента. Ако краката е отпуснат, аз падам просто надолу. На земята. Краката държат цялото тежест на тялото. Тоест, краката държат 40 кг. Не горната част. 40-50 държат само краката. Трудно изглежда. Пипни само мускула, искаш ли? Ето тук пипни. Стегнат ли? Да. Колко е времето? 45 секунди? секунди, да. 2 минути. 2 минути 100 лева. Ако издържиш повече, надвишиш 2 минути, повече пари. Смятай, за тези пари може да ги пестиш за телефон. Като га фига на вората. Да. Или Май, вече не може. за маратонки. Мога максимум 10 секунди. И тук ще се клъзна. Близо ли съм до наградата? почти има 30 секунди. Нали, до края. Мога около 5-6 само. Постарай се. Все пак сети се за парите, които ще получиш. Не всеки може да получи 100 лева награда. Колко е? И 20 секунди ти остават. Президент Румен Радев! Няма да пусна, бе. Малко ти остава. Само 5 секунди. И... Стоп! Ти успя. Даже и още. Виж, стои още. Моля, аплодисменти, не пускам даже. Може едно кафенце. Да разполагаме, но имаме води. Благодаря. Колко е? Горе-долу секундите. То аз вече го спрях. Към 2,5, нали? Но мисля, да. Това ли беше? Колко, какво печеля? 120 лева.